Това са късните новини по света и у нас в неделя, 14 март. Добър вечер! Летният туристически сезон у нас ще бъде открит в началото на май. Местата за настаняване и хранене обаче ще трябва да се съобразяват със строги мерки. Страната ни ще допуска туристи с ваксина, антитела или с отрицателен PCR тест. Това стана ясно по време на посещението на премиера и министрите на здравеопазването и туризма в Рожен. Още от сега туристическият бранш трябва да се подготви за сезона, а туристите да бъдат информирани при какви условия ще посещават страната ни, каза премиерът. Всички противоепидемични мерки в местата за настаняване и хранене, които ще бъдат подробно оповестени утре, са съгласувани със Здравното министерство, съобщи пък вицепремиер Марияна Николова. Предстоят така наречените майски празници и там трябва да има една прогнозируемост, а именно за бранша, за хотелиерите, за туроператорите, да могат да се предвидят конкретните пакети. Здравният министър изтъкна, че за туристите, които желаят да посетят България, ще бъдат осигурени зелени коридори. Най-важното по думите му е участието на страната ни в тъй наречения електронен зелен сертификат за пътуване, който гарантира на всеки турист да има три възможности. Или да е вакциниран, или да е прекарал заболяването и да има антитела, или пък да представи отрицателен PCR тест. Ние ще дадем тази възможност на всички туристи и по този начин ще улесним предвижването на всеки, който иска да посети страната. Мотото е «Изберете България за безопасна почивка». Премиерът коментира и писмото, в което той заедно с още 4 европейски лидери призовават за дискусия на европейско ниво относно доставките на ваксини срещу COVID и отново изтъкна, че най-справедливото решение за разпределение на ваксините е въз основа на процента на населението на всяка една страна членка. Комисията ни посочи одобрените ваксини. Една, втора, трета, сега и четвърта. И ние сме поръчали от всички. От AstraZeneca са 4 милиона, но от Pfizer са 3 милиона и 900 хиляди. С изключение на Moderna, която си спазва договорите, другите компании не си спазват договорите. Ние не искаме нищо друго от комисията, освен да ни дадат това, което сме договорили. България, по думите му, винаги е спазвала европейските правила и е действала според тях. Като не сме сключвали договори, а комисията ги е сключвала, ние затова питаме комисията. Кога договорените ни количества? Ето, 1 милион имаме с Pfizer веднага договорени, плюс после 2 милиона и 900. Дайте ни този 1 милион ваксини и ние ще ги платим. Затова и премиерът изрази надежда Европейската комисия да вземе необходимите мерки. Отново подчерта, че страната ни е сключила договор за доставка на всички разрешени от Европа ваксини и че ако руската ваксина бъде одобрена от Европейската агенция по лекарствата, ще поръчаме и от нея. Туристите, вакцинирани с руската ваксина, обаче ще могат да се възползват от бъдещите зелени сертификати и да влизат в страната ни безпроблемно, стана ясно от думите на премиера. Най-рано в четвъртък пък ще може да бъде възстановена вакцинацията с AstraZeneca у нас, ако Европейската агенция по лекарствата излезе със становище в сряда. До средата на април очакваме и дози от одобрената наскоро от агенцията ваксина на Johnson & Johnson. От AstraZeneca разпространиха официално изявление за безопасността на ваксините. От фармацевтичната компания съобщават, че поставените 17 милиона дози от ваксината им срещу COVID-19 не показват повишен риск от проблеми с кръвосъсирването. От AstraZeneca подчертават още, че случаите на такива осложнения след имунизация с ваксината им не са повече от случаите, които биха възникнали по естествен начин при хората, които не са се ваксинирали. В клиничните проучвания не е имало случаи и на проблеми с кръвосъсирването, казват още от AstraZeneca, но анализът на данните за безопасност продължава. От компанията обръщат внимание, че Европейската агенция по лекарствата е изискала оценка за събития, свързани с проблеми с кръвосъсирването и от други производители на ваксини. Министерството на здравеопазването проверява случаи на родилка, починала в болницата в Благоевград. Това обясни здравния министър Костадин Ангелов в Смолян, където беше на проверка в областната болница във връзка с повишената заболеваемост от коронавирус в региона. 154 легла са предвидени за COVID пациенти, а в момента там са заети 64. Здравният министър допълни, че всички случаи на млади пациенти с COVID-19 му се докладват лично, а проверката в Благоевград е разпоредена снощи, затова не може
може да даде повече информация. Към настоящия момент нямаме притеснения за недостиг на легла на национално ниво, също и на локално. Там, където имаме повишен натиск, увеличаваме леглата. Вече сме изключително добре подготвени с всички необходими медикаменти, консумативи, лични предпазни средства, така че притеснения в тая посока нямаме. Франция започна да транспортира болни от COVID-19 в белгийски болници. Вчера бяха регистрирани 30 000 нови случая. Властите обмислят затягане на мерките за Великден. Италия ще бъдат под карантина за празниците. Кои страни затягат мерките за католическия Великден? На 4 април Биляна Бонева разказва. Последни часове в Италия преди затягането на мерките. От утре в по-голямата част на страната затварят магазини, ресторанти и училища. Италианците ще посрещнат Великден с вечерен час. Посрещането на гости ще е разрешено, но само ако гостуващите са двама. А за литургиите вярващите са призовани да посещават най-близките църкви. Споменът от миналата пролет все още е много силен. Ще направим всичко възможно, за да предотвратим това да се случи отново. Вечерен час и ограничено пътуване за Великден ще има и в Испания. Единствено Мадрид отказа да наложи ограниченията. На закрито ще могат да се събират по 4 души, а в открити пространства по 6. В домашни условия ще могат да се събират само хората от едно домакинство. В Португалия, независимо от чакривата на заразата, тръгна надолу и там празника ще премине с ограничителни мерки. През страстната седмица границата с Испания ще остане затворена. Чехия се опитва да овладее заразата без да блокира икономиката. Страната тече масово тестване на служителите на компаниите. Тестване, а не затваряне на компаниите. Това е най-правилното решение. Все по-силно обаче в Чехия се чуват призиви за поставяне на страната под карантина за Великден. Германците все още се надяват да посрещнат празника без строги ограничения. Дали в страната ще може да се пътува свободно, трябва да стане ясно на 22 март. И още от света, при мащабна операция, испанската полиция разби най-голямата наркобанда в Мадрид. Арестувани са 12 членове на бандата. При поредица от обиски са открити 600 кг кокаин. Иззети са над 20 луксозни автомобила, множество оръжия и около 700 000 евро в брой. Бандата е имала юрист, сред чието задължения е влизало пране на пари. Членовете са живеели в луксозни имоти, без да се занимават с законна дейност. Лидерът е мароканец, свързан с подобни банди в други държави. Това е най-голямата организация за разпространение на кокаин в испанската столица, съобщава полицията. И за музика. Македонският участник в Евровизия, който провокира обществеността с цветовете на българското знаме в клипа си, заяви, че е и български гражданин. В онлайн интервю Васил Гарванлиев обяснява, че освен македонски, той има и български паспорт, който е получил, защото баба му е била българка и има далечни роднини в страната ни. Баба ми и роднини са родени там. Струмица е близо до границата с България. Тя е в тази част на страната. На около 15 000 км от тук, целият месец март е посветен на българските традиции. В най-големия град на Австралия, Сидни, румънци, македонци и тайландци се учат на български хора, рисуват страната ни и плетат мартеници. Честита, баба Марта! Баба Марта си е извоювала славата в Австралия и е важна не само на 1 март. Баба Марта, ако е в добро настроение, времето ще е хубаво. Ако е в лошо, е като днес. На 15 000 км от родината си, те направиха своя България. И някои я посетиха за първи път. Това е гривна с цветовете на две вълнени кукли – Пижо и Пенда. Децата за първи път правиха мартеници и крайният резултат много ни хареса. Нарисувах Пижо и Пенда. Бялото символизира чистотата, червеното – щастието. Мартениците се оказаха лесната част. Стъпките, които тук знаем наизуст, там изглеждат почти невъзможни. Иска ми се всички да дойдат да го видят, толкова забележително, с толкова символи. Тези ваши традиционни дрехи, тези танци, респектиращо е. Всички националности се присъединиха към нашите хора, танци и мисля, че точно сега най-много имат нужда от това.
или най-много нужда от това имат именно българите. Това са хора, които наистина българският триколор е татуиран в сърцата им. И непрекъснато сравняват. Тук е есен, но при нас е пролет в България. Тук е вечер, но там е сутрин. И въпреки всички разлики, тук и там винаги е било на една мисъл разстояние. Цялата картина от неделния ден сглобяваме в сайта ни bntnews.bg и в мобилното ни приложение. Времето сега с Павлета Терзийска. Спокойна нощ!